нашия човек, тези слушалки ги отнася, винаги. Ето имаше ни слушалки и сега да видим кой ще го направи най-готиния бекслайд. Не. Задържа, има ли слушалки за желанието, е такива траст. От малки се почва и като станете много големи, няма сте на моето място, но някъде величия. Давай слушалки. Ево, печаля ни слушалки веднага за малкия. Еми това е, аплодисменти за малките. И продължай само така, те първо ще печелиш. Ами, те така се снимат. Трябва нещо да ни покажеш, където да ни грабне, нали се сещаш? Не е чак толкова трудно, просто трябва да бъдеш себе си. Следващия път. Как се казваш? Влади. Влади, това е Влади. Ти си домашник, като кажеш. Супер, как се казваш? Деси, ти ни слушалки да слушаш музика и по цялото време танцуваш. Защото не знаеш, когато танцуваш, чувстваш най-свободно. Ево. Пожелавам ти успех и желавам те в област. Чакай, викайте линейка по. Наберете. Линейка. 112 наберете. Печели се една фанелка! Благодаря, това е, нали се сещаш, какво ще ни е следващото движение, сещаш се пич. Има нещо нестандартно тук. Има нещо нестандартно. Собствено правени с череши, които тя е брала. Така, моля ви, никога не сещаш с Ники Руе. Хайде, бе. Окей, ес. Най-сетне ще ям нещо днес. Ето ни за рожденски имаме слушалки. Еми, това е така, това е нестандартно нещо. Аз няма да казвам нищо. Той сам си го казва.